Happy birthday to you. Ами има Happy birthday to you. Happy birthday to you. Честит рожден ден от екипа на кантора ДМ. Пожелаваме те, колкото и трябвам да звучи, най-вече здраве на първо място. Ей така винаги всеки ден да грееш, да бъдеш все така енергична, позитивна, да посрещаш сутрешния ден с широко отворена, широка усмивка и с жажда за живот. До усетния ти дъх. Да не спираш да искаш от този живот, да му се радваш на всеки един миг. Радваме се, че си с нас и държим на теб. Още веднъж, честит рожден ден. Дай тук застани зад нас и направи една обратна снимка. Айде, чакай сега. Сега това се казваше с нещо с гъгъ. Пак ли си мъжбе? Гътявам се и не знам колко има етикети. Влива се отгоре. Добре. Не на пряка слънчева светлина, ама все пак на светло, защото това е цвят. Полято е вчера, след 5 дни. Добре, на 5 дни. Да. Отгоре се полива. Ето и ни хубави балончета. Заповядай. И едно скромно подаръче, да се възползваш от него. Студио за масаж, да се насладиш. Обичам ги. Благодаря ви много. Супер. Happy birthday to you. Ами има Happy birthday to you. Happy birthday.